Здравейте, приятели! Аз съм Боло Петров и както сте разбрали от заглавието на това видео днеска, правя това видео по случай 500 абоната. Наистина много ви благодаря за тези 500 абоната. Знам, че напоследък тази нова година не съм толкова постоянен в YouTube и това е поради три причини. Точно така, три причини. Първата е, че уча, имах доста класни. И през седмицата уча събота и неделя, неделя примерно, както е днеска, съм учил да кажем 2 часа и играта си почивам някакво, не намирам време за клипове, наистина много, прекалено много игра CS, мисля, че малко трябва да се поспа. Между другото, ако искате да играем CS и сте над голд, няма проблем да играме. Аз съм си уверлит ден, но годинах за една седмица горе-долу, една-две седмици дигнах от сигурно релит, от което съм много доволен, така че ако искате да пускам стримчета на CS, може ли минете това видео с един лайк и така. И нека се върнем на същината, именно факта, че имам 500 абонати. Абонати. Не знам, абоната ми е по-лесно да го казвам, абонати е правилното. И съм свикнал някаква абоната да го казвам, така че съжалявам, ако правя тази грешка. И наистина искам доста да ви благодаря за тях. Какво ще направим? Се не ми остава време да направя видео с периферията, защото правил с периферията съм направил само за ето тези слушалки. Знаете, ако не сте гледали видеото, може да се върнете. Остава за клавиатурата и за мишката. И за уебкамерата, може би, ако искате. А за 500 абоната ще направим ревю на моя компютър. Справя ли се добре? Зле? Не знам. Ударете лайк на това видео и ще разберете скоро време. Дали предпочитам PlayStation 3 плюс PlayStation 4? Ако искате такова видео, пак шибнете това видео. Спойлер, естествено, че не. Все пак от PlayStation 4 мога стримвам и си играя GTA 5 от време на време. Така че, яко е. Така че, ако искате ревюто на цялата периферия и компютъра, шибнете лайк бутона, за да ви ги покажа и вие, ако искате, естествено, да се закупите като моите. И да, в смисъл, не знам какво повече да кажа за 500 абонати. Много ви благодаря, явно с постоянството всичко става, обаче напоследък аз не съм много постоянен, за което ще ви се извина. Обещавам, че тази седмица ще бъда малко по-постоянен, която предстои утре. Ще опитам да кача 5 видеа, 5 горе-долу видеа тази седмица, но не гарантирам нищо, хора, защото съм зает, особено през делничните дни. Така че не обещавам нищо. Това бях аз, това бяхте вие. Чао!